какъв цвят рисуваш, Дейзи? С какъв цвят се отцветяваш? Светло синьо или тъмно синьо? Това е тъмно синьо. Симо, ти рисуваш с лявата ръка. Райчето пак спи. Какъвто направиш? Ето баба. Баба прави чай. А това е нашата градина. На Симо. Виж колко са ти големи. Преди малко хваля дъжд. Я пак ми кажи на кого са тези обувки? На Симо. Симо ли? Райчето пак спи. А Симо е обут с обувките на баба. О, и балон риташ с тях. Къде се удари? Райчето наспала ли се? О, заплака. А баба какво прави баба? Яде десерт. Кисело мляко. Вкусен английски десерт. Защо плачеш, бабче? Покажи и Мики. Чакай да ми удари. Така е отдалеко. Кажи, Рая, виж. Рая, виж. Това е Мики Маус, не десерта. Така се вътре. Оп. Я да видим на баба десерта. Какъв е на баба десерта? С ягодки? Да, с ягодки. Ето го на баба десерта. Какво е за мама десерта? А баба, ето го. Десерт с ягодки. Много вкусен десерт с ягодки. А на Симо? Какъв е десерт? Не. Какъв е десерта на Симо? Усаховки. Ти нямаш ягодка в твой десерт. Какво имаш в твой десерт? Бял шоколад. И да купака да има бял кодова. Да, на капачката има нарисуван бял шоколад. На капачката значи е нарисувано какво има. Добре. Симо, къде е Рая? Не. И как не? Рая спи? Къде спи Рая? Ево, заръбзи. Къде? Яна спи. Рая спи. Ой, заръбзи. В Яна, да, вчера като ходихме на гости в Яна, спеше в Яна. Сега къде спи Рая? Не. В хола. Дивана? В хола на дивана спи. Кекса на баба? Ще му биде захар. Искаш ли малко да ти отрежа? Да. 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 С захар. Захар голямо. Ето коля. Голямо парче. Заповядай. Кажи благодаря, бабо. Да, папа. Пак заповядай. Баба пак ще направи, като дойде пак. Колко сладък кекс, баба. Искаш ли да пинеш водичка? Ето и малко водичка. Пи, пи, пи. Дръж сам. А това е едно живота. Това е друг епизод. Сега ще отидем да гледам. Какво ще гледаме с тебе? А това е едно живота. Носи Вълчо, да, епизода за Носи Вълчо. А кое филмче върви оттатък по телевизора? Как се казва филмчето? Не. Как се казва филмчето, което ще гледаме с тебе? Но живота. Филмчето как се казва? Не епизода. Как се казва филмчето? Но живота. Носи Вълчо. Кой носи Вълчо? Охакаката.
Кой носи Вълчо? Не, Вълчо носи... Какво носи? Чували на гърба си. Нали? Я кажи, баба днеска къде ще ходи? Не. Къде ще ходи баба? Не. Къде? Вечера къде ще ходим? Нима ли пускаш? Не. Баба на летището ще ходи. Ти ще дойдеш с мен на летището да ме изпратиш? Да. Да. И какво ще видим на летището? Самолети. Самолетите? Големи или малки самолети? Големи и малки. И големи и малки. И как се казва на баба самолета? Бити хеви. British Airways. На баба самолета. И баба със самолета къде ще отиде? В България. Точно така. И в кой град? Кой В кой град живее баба? В Русе. Точно така. В Русе. Ние ще отидем ли на гости на баба? Да. Как? Със самолет? Или с кола? Около. О, много далеко с кола. Айде, стига вече, кек сме яли. Да оставим за Нани и за Дата град.